Безопасен ли е секса по време на бременността? Ако вашия акушер-гинеколог не ви е предупредил, че вие сте с придружаващо бременността усложнение, което има изричното противопоказание за сексуални контакти, стига да имате желание, секса не пречи, помага за нормалното развитие и хода на бременността. В последните седмици от бременността доброто емоционално преживяване и отделянето на подходящите хормони помага за нормалния ход на раждането.